Актазин е патентована хранителна съставка на новозеландската фирма Anagenix, получена изцяло от новозеландско зелено киви с предклинични и клинични данни, подкрепящи употребата й като съставка за храносмилателно здраве. Актазин съдържа напълно уникална комбинация от биоактивни хранителни вещества, които ефективно подпомагат храносмилателните процеси. Тези съставки включват разтворими и неразтворими диетични фибри, полифенолни съединения, които могат да действат или като директни антиоксиданти, или като индиректни антиоксиданти, чрез повишаване на транскрипционният фактор HPF2, пребиотични субстрати, включително фибри, въглехидрати и полифеноли, като модулатори на микробиома, уникален протеолитичен ензим актинидин, който подобрява храносмилането на протеините, витамин С, фолат, калий. Актазин подобрява благосъстоянието чрез редовното функциониране на червата. Всеки има моменти, в които може да се чувства малко претоварен. Пътуване, промени в диетата, стрес, претоварване с работа, лош сън, лекарства, хормонални нива и липса на упражнения. Всичко това може да допринесе за нарушаване на нормалните навици на изхождане. Клинично доказано е, че след приема на актазин се наблюдава повече от 50% подобрение на стомашно-чревните симптоми. Нежно насърчава изхождането, като подобрява формата на изпражненията и увеличава пълното спонтанно изхождане с повече от едно на седмица. Актазин съдържа високи нива на уникалния за кивито ензим, разграждащ протеините актинидин. Намалява подуването на корема и стомашно-чревния дискомфорт, причинени от повишен прием на протеини.